поваля ни каквото ни поваля и сега сме вече на Кадин мост. И сега ще ви го покажа. Самия Кадин мост. Ето го. Много интересен. Видяхте и прочетахте, може да си спрете, за да прочетете внимателно повече за него. Това е всъщност община Невестино. И гледайте само, скъпи приятели, гледката. Колко е красиво, колко е интересно да вървиш по стъпките на едно много далечно минало, но същевременно с препратка и към днес. Да, сега ще ви снимам само за секунда. И ето, това е другия край на самия мост. И има и една шмичка, която ще ви покажа и след това ще се върна да заснема хората, които ме помолиха. Така, ето я и самата чешма, където пише написано на турски. Това е. Ето и такава една гледка да ви дам. Ето го Кадин мост и отдолу.